направя бехен, правя форхен, правя бехен. 6 пъти само правя. Като ако топката падне в тази зона от мрежата от дето, получаваш две точки. Ако е от дето до основната линия, получаваш 3 точки. Ако топката падне в центъра на корта, между двете зони, няма значение дали е в тето или зад тето, една точка. От тази страна също. 2 точки, 3 точки. Бонус точките са абсолютно същите. Сега сте следващото диагонал, пак си ти. Една. Окей, тай преповтарям. Четири.